хора си имам с вас. Отново ще отворим една Ленджърдър. Достигнах това интро и стана това. Давайте лайкове и абонации, много абонати, за да може да ви достигнем това. Да ми се приятели, обаче съм западнах 1000 минути изигране, къде има най-много. Тук. Затова тази награда е готина. Сега ще играем и да науквам сапани някакво. Къде са наградата? Сега станаха 12.